Пигибек техника при кръстосана захапка. През януари 2016 година беше направено неприятно откритие на ортопантомография, разкриващо ектопично порастване на максиларния десен латерален резец поради одонтома – доброкачествен тумор, свързан с развитието на зъбите. Одонтомът е причината за преместването на максиларния латерален резец в палатинална позиция до кръстосана захапка. Процесът на лечение започна през юни 2016 година с използването на шиен екстраорален апарат за запазване на място преди подреждането на зъбите. Брекетите бяха залепени през ноември 2017 година и беше поставена нити пружина, за да се създаде място за десния латерален резец. През юни 2018 година беше използвана пигибек техника за преместването му в правилна позиция. Пигибек в ортодонтията е техника, която се използва при необходимост от значително зъбно движение, особено когато зъбът е извън зъбната дъга поради струпване на останалите зъби. Тя включва поставяне на две дъги в брекетите едновременно – основна стоманена дъга и спомагателна еластична тел. Основната дъга запазва пространството, а по-тънката еластична тел подпомага прецизното движение на зъба до изтеглянето му в зъбната редица. Освен тази техника, по време на лечението са използвани средства за изолиране на захапката и крис-крос ластици за корекция на кръстосната оклузия. Забележително е, че само за 2 месеца латералният резец беше почти в перфектната си позиция. За да се постигне по-добро изразяване на торка, брекетът беше обърнат на 180 градуса. Изразяването на торка на корена обикновено отнема месеци. Затварянето на пространството беше улеснено от гумените вериги. Брекетите бяха свалени и бяха поставени фиксирани ретайнери. Снимките, направени 4 години след завършване на лечението, демонстрират стабилността на подреждането на зъбите при корекцията на тази кръстосана захапка, довела и до забележима корекция на корена. Благодарим ви, че гледахте това видео. Ако харесвате този тип съдържание, любезно ви каним да се абонирате за нашия канал.